Казвам се Ангел Враджев, карам мотор от 20 години. Казвам се Любомир Стоицов, карам мотор от 10 години. Ние сме колеги електромонтьори. Но след работа сменяме каските и ставаме приятели с общо хоби. Харесвам свободата и движението. Тази работа ми ги дава. А като не съм на стълба, съм на мотора. Обикаляме много и виждаме уникални места. Харесваме си ги тези села и се грижим за тях. Ей, тук бяхме преди 2 дни да оправяме авария. И пак бяхме заедно. Хубаво е да има с кого да споделяш и трудното, и приятното. И чувството, че носиш светлина на хората. Избери работа с позитивен заряд. Стани електромонтьор в EVN. Кандидатствай на evn.bg.